Пъстър и разнообразен от към събитие бе първия ден от 22-то издание на Панаира на киселото мляко и фестивал на народните традиции и занаяти, който община Разград организира. Изненада имаше и от времето заради внезапно завалял дъжд, два пъти прекъсна едно от любимите на разграчани събитие от програмата на Панаира, изборът на кралица на Панаира на киселото мляко, поради което вечерният концерт беше преместен на закрито. Официалното откриване на Панаира бе при вечер на площад Независимост пред Общинския културен център. То стана с традиционен ритуал. Кметът Добрин Добрев плисна менче с прясно мляко. Преди това той поздрави гостите на Панаира и им пожела много весело настроение в трите дни на събитието. Обявяваме 22-то издание на Панаир на киселото мляко, фестивал на народните традиции и художествени занаяти за открит. Гости на официалното откриване бяха три чуждестранни делегации. Сред официалните лица на откриването беше председателят на управителния съвет на националната секция на ЦИО в България Емил Павлов. Той връчи официално на кмета Добрин Добрев сертификат, с който се удължава с 10 години статута на Разградския фестивал. Изключително голямо е задоволството, че тази година изложителите са 110. Рекорден брой. За което искам да им благодаря. Да им благодаря, че са се направили труда да дойдат в Разград и да покажат своето изкуство. Да им благодаря, че са припознали Разград като място, в което те да могат да реализират своята продукция. Да могат да покажат на нас, на нашите гости, какво може да направи човек само с две голи ръце. Да могат да предадат на нас и на нашите деца изяществото на това, което те са произвели. Затова искам да ви призова да посетите изложението през следващите 3 дни. Да донесете децата си, да донесете роднините си, за да могат да се докоснат и те до всичката тази красота, до всичкото това майсторство, което тези хора са направили и са изложили тук пред нас. Искам да благодаря и на организаторите за добре свършената работа, за това, че всички ние ще имаме възможност да се насладим на тези прекрасни концерти, на тези прекрасни произведения на изложителите. Да ви пожелая много здраве, добро настроение и нека Панаирът вече да започне официално да бъде открит. След официалното откриване на същата сцена пред Общинския културен център се проведе конкурсът за кралица на Панаира на киселото мляко. В него участваха 11 красавици от фолклорните формации. Как танцуват родните си танци и български танц, как дефилират и отговарят на въпросите, оценяваше тричленно жури в състав общинският съветник Хубан Соколов, танцорът от капанския ансамбъл Димитър Вътев и предприемачът Исмаил Алишев. За кралица на Панаира на киселото мляко те избраха 16-годишната танцорка от Аджарски държавен академичен ансамбъл за музика и танци Нини Магхрадзе. Първа подгласничка стана Пия Родригес от фолклорен балет Абориген от Уругвай, а втора подгласничка Моника Микова от детски танцов ансамбъл Лудогорче. По-рано през деня фолклорните състави, които бяха в Разград само за неделния концерт, се срещнаха с ръководството на община Разград. Трите призьорки, заедно с градския мажоретен състав при Центъра за работа с деца, поведоха дефилето на съставите по улицата на Разград.